Patreon бонуси, всички, които оценяват това, което правим в този канал, които смятат, че е важно да продължи да съществува канала, че е важно да продължим, докато Киро Брейка обяснява, че биткоин е пирамида, че таксите, които се плащат на банките е малко, трябва още да им плащаме такси, нали? Докато той говори това, аз съм другата крайност. Аз казвам, биткоин не е пирамида. Биткоин чисто е просто една децентрализирана криптовалута, която използва блокчейн технологията, за да може да се записат блокове. Използва консенсус алгоритъм Proof of Work, за да може да нямаме централна личност, която записа новите блокове, но може да бъде децентрализирано. Биткоин е лимитиран 21 милиона броя биткоина, за разлика от щатския долар, от еврото, които нямат лимит. До безкрай може да се принтират нови. Докато при биткоина децентрализирано благодарение на Difficulty Adjustment алгоритъма винаги се принтират 50 биткоина, 50 биткоина, 50 биткоина. Идва халвинг ефект 25, 25, 25 биткоина. Халвинг 12, 12, 12 биткоина. Халвинг, в момента сме тук, 6 биткоина, 6 биткоина, 6 биткоина, всеки 10 минути. Следващия халвинг 2024 година ще бъдем на 3 биткоина, 3 биткоина, 3 биткоина. След това 1,5, 1,5, 1,5. И с други думи, нашата монетарна политика е написана в кода, никога няма се промени, такава каквато е, и аз мога да планирам за бъдещето, защото имам яснота. При щатския долар, при еврото, при лева, при долара. Каква яснота? Какво планиране за бъдещето? Нямаш си и на представа колко ще напечатат до година. Нямаш си и на представа. Как да планирам за бъдещето? Та това аз говоря. Аз съм от другата страна. Ако смятате, че е важно този канал продължава да съществува, станете Патреон, за да получите достъп и до Дискорда, за да може да пишете в него. Той е публичен, всеки може да влиза в него и да чете, но не всеки има право да пише. А който си плати, има достъп до скритите канали, където има малко по-интересна информация. Особено за високите нива Патреони, които са от ниво 3 нагоре и от ниво 4 и ниво 5 нагоре.